Искам да попитам на това място. Има ли някой, дори един човек само да е, който никога не се е обръщал към Исус Христос да го помоли за прощение на греховете и за спасение на душата? Ако има поне един човек, искам да ти кажа, че Исус те обича и даде живота си за теб. И днес е деня за спасение. Каквито и да са греховете ти. Каквито и да са греховете ти. Господ е пролял кръвта си за греховете на всеки един човек. По цялата земя. Включително и твоите. Ако има такъв човек, не се срамувай. А си дигни ръката. Защото Господ казва, който се срамува от мене в този грешен и прелюбоден род, ще се срамувам и аз от него пред Отца ми и пред небесните ангели. Я да видя, има ли такъв човек, който никога не е приемал Исус? Ето, един, двама, те са малките. Нищо, нека да дойдат децата на Сафо. Нищо, приел ли е детето Исус? Не, а? Не е още ми. Нека да дойде. Как, както казва Исус, оставете децата да... Да, нека да се махат. Слава на Бога. Ето това е. Ето, и големите деца. Ела, ела, мене ме гледай, не тя. Мене ме гледай. Ай, мене ме гледай, мой колега. Има ли други, които да искат да приемат Исус? Ето, децата идват да приемат Исус. Айде да видим има ли още някой да приеме Исус да дойде тук. Отзад едно детенце видях. Е, слава на Бога, да ги пляскаме да се страдаме. Идвай, моето момченце, да приемете Исус. Идвайте. Айде, чакам още. Знам, че има още се срамуват. Не се срамувай, идвай. Идвай, сега е момента за спасение. Не знаеш какво ще стане утре. Айде. Айде. Слава на Бог. Те децата дойдоха. Той път не ми се е случвало така децата да дойдат да приемат Исус. Това ми се случва за първи път тук в Караджово. Значи да знаете, че имате бъдеще в това сърце. Ей, деца, обаче искам да сте сериозни с Господа, нали? А? Обичате ли ви Исуса или не го обичате? Обичате го, Господа? Айде да дадам децата. Ама искам да гледате към мене, не към хората. Аз ще ви говоря сега. Мене ме гледайте. А, така. Добре. Ей, слава на Бога и сестрите дойдоха. Сега, нека насочим ръцете си към тях. Молиме се в името на Исус, истинско раждане да има. Скъпи приятели, никой от нас тук не е дошъл на земята без да се е родил от жена. Има ли някой, който да не се е раждал? Да си дигне ръката. Така и в небесното царство никой не може да влезе, ако не се роди. Но трябва да се родиш чрез вяра в Исус Христос. Така че вие сега тук, за един миг ще преминете от тъмнината в светлината. За един миг ще преминете от царството на дявола към царството на Исуса. Това се нарича раждане отново, раждане от небето, раждане от Бога. Най-важното нещо. Раждаш се и ти записват книгата в книгата, името в книгата на живота, в регистъра ти записват. Дата и място на раждане. Амин. И ти дават паспорт. Ще имаш друг паспорт, не само български, ами и небесен паспорт. Вечен паспорт, слава на Бога. Вечен паспорт. Искате ли вечен паспорт? Не е за 5 години, а е за вечност това паспорт. Айде сега се молим, затворете очите всичките. Кажи, Боже, прости на мене грешника. Аз идвам при Тебе. И носим, прося милост. Прости ми всичките грехове. Неверието. Бунта. Прости ми, Исусе. Боже, аз днес приемам Исус Христос за мой Господ и за мой Спасител. Той умря за греховете ми и възкръсна от смъртта. Исус е Божият Син и аз вярвам в Него.
душата ми. Дай ми вечен живот. Запиши името ми в книгата на живота. Завинаги. Аз предавам сърцето си. Влез в моето сърце. Живей в мене. Завинаги, Господи. Отдавам ти славата. Отдавам ти хвалата. Благодаря ти. За това, че ти си мой баща. И аз съм твое дете. От днес и завинаги. В името на Исус. Амин. Слава на Бога, нека пляскаме на Господа. Сега, има три неща, които казвам навсякъде, че трябва да се правят. Номер едно. Всеки ден трябва да си четете тая книжка. Библията или Новия Завет поне. Всеки ден трябва да изучавате тая книжка. Всеки ден. Съгласни ли сте? Ама можете ли да четете? Значи да отивате на училище и се научите веднага, почвате да се учите да четете. Как ще четете веднага? Второ. А, така. Второ. Всеки ден да се молите на Бога. В кое име? В чие име? В името на Исус Христос. Амин? Амин! Колко пъти? Всеки ден. Всеки ден, кажи всеки ден. Всеки ден! Да се молите всеки ден на Бога. И малките, и големите. Значи първо Библията, второ молитвата, всеки ден. Трето, да отивате не само на училище, ами и на църква. И на училище ще ходите, ама тук става въпрос, значи да ходите на църква. Ето тук пастира, тук, ето брат Васко там, отивате и ще следвате Господа и ще служите в църквата. Амин? Амин! Ма не само за три дена. До кога? Всеки ден. До кога? До кога? Цял живот. Кажи слава на Бога. Хайде сега да ви изпитам. Какво беше първото? Библията, номер едно. Библията, номер две. Да се молим. Молитвата, номер три. Църквата. Айде още един път. Номер едно. Не. Библия, молитва, църква. Кажи Библия. Библия. Второ. Църква. Още един път. Библия, молитва, църква. Айде, научихте си урока. Господа ви благослови всичките в името на Исуса Христа. Бъдете благословени. Ето тук. Сега, ние какво ще правим, че Чуваско, с новите завети сега? Тук сме донесли нови завети. На всичките ли? Ами тек малките как ще четат? Айде да почнем от големите. Ти можеш да четеш, нали? Дар от Бога, сестра, че ти я изяше тая книга. В името на Исус. Дар от Бога, сестра. Дар от Бога и на тебе, сестра. Я да видя кои могат да четат, да се дигнат ръцете. Те взеха изведнъж всичките не могат да четат. Добре, айде тогава така ще направим. Слушайте ме сега. Значи, ако сте сериозни и ми обещаете, че ще се научите, които не можете да четете, се научите да четете и да четете Библията, ще ви дам нов завет. Който е съгласен, се дигне ръката. Имаме, ние май нямаме толкова вече. Има, ама трябва да не са тук. Заповед. Това момиче съм сигурен, че ще чете. Чакайте да видим сега. Кой друг? Айде, тук при вас една библиотека. Ама тук трябваше и от живота. Ето ще ти дам, че чува, ти да им разаш от това. А, ти държиш водата ли? Дай ми на мене водата, аз имам нужда от нея. Проси. Слава на Бога. Раздавай им по една книжка. Така. Айде тогава вземете и раздайте и на тях, брате. Знай, че аз не раздавам, че се обърка вече. Ти ще прецениш, айде. Както прецениш, така раздавай. Ето, отивайте при чичкото там, при
при брат Васко. Той ще ви раздава. Цветя не подаряваме, нови за вече. Не, цветя не подаряваме. Който иска цветя за погребение, друга не да ходи. Ние не погребваме. Ние даваме словото на живота. Амин. А, така. Слава на Бога. А, между другото, тук имаме и от тази книжка. В книжката Новорождението земи и разнай нашите сами. Господа Исуса Христа и живеят в греха. Обаче днес желаят да се върнат при Исус Христос, да си дигне ръката. Ако някой е оставил Господа Исуса, живееш в грях, отпаднал си от Господа, искаш да се върнеш при Него, има ли такъв? Ела тук си съм. Ти сега ти, първо детето ти излезе, сега ти излезеш. Има ли някой друг, който иска да се върне при Господа? Който е оставил Господа и иска да се върне при Господа? Ти не си оставил Господа още. Ти тук още го прие. Нищо е. Заповядайте тези, които са. Възможност отново да се върнем при Него. Блудният син има възможност да се върне при баща си. Ако ще да си в кочината в момента, той те чака да се върнеш при Него. Знаете ли колко блудни синове са в кочината? Гладуват. А при баща ми има изобилие. Затворете очите си. Много се радвам, че дойдохте. Искам да ви благодаря за това, че дойдохте. Дигнете си ръцете към Господа. Затворете си очите и кажи: Боже, прости ми отстъплението. Прости ми, че те остави чрез греховете си. Прости ми в името на Исус. Умий ме съвършено със святата кръв от всеки грях. Освободи ме от пороците и греховете ми, от веригите на греха. Освободи ме, Боже, в името на Исус те моля. Спаси ме, дай ми вечен живот, в името на Исус. Ето се, чудо става от нас, чудо става от нас. Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Боже, за всяка една душа. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи.